Сезонът на вирусите изисква от нас здрав организъм и подсилена имунна система. Ето защо създадахме Стаматин – противовирусен продукт, който допълнително подсилва имунната система и така ни предпазва от развитието на инфекции по време на есенно-зимния период. Аз съм доктор Тунчева и съм част от екипа, който създаде Стаматин. Стаматин може да се приема както в острата фаза при първи симптоми на инфекция, така и за профилактика. Стаматин е с доказано клинично действие при инфекции на дихателните пътища, като бронхит, синузит, тонзилофарингит и други. Стаматин е с максимално изчистен и ефективен състав, което гарантира антивирусно действие, борба с бактериалните инфекции, имуностимулация и по-бързо възстановяване. През 2023 година проведахме клинично проследяване в България с над 1000 пациенти. Резултатите от него утвърдиха Стаматин като част от ефективното лечение на дихателните инфекции. Продуктът е подходящ за възрастни и деца над 12 години. Търсете Стаматин в аптечната мрежа и на uido-care.com.